А сега вижте интервю с президента на спортната гимнастика Красимир Дунев за това каква е равносметката за 2022 в атрактивния гимнастически спорт. С него разговаря Цвета Гагарова. Президентът на българската спортна гимнастика Красимир Дунев отчита една добра и успешна година за спорта. Какво означава тази награда за вашата федерация? Това е едно признание за дългогодишни успехи, признание наистина не само за мен, а за целия спорт, за цялата спортна гимнастика. Също така бяха наградени Божидар Златанов за неговите успехи с неговия треньор Сергей Стоянов, така че трима представители бяха от спортната гимнастика и това е една изключителна чест и гордост за мен. Каква година изпраща спортната гимнастика? 22-ра година беше доста така обсипана с много състезания, имахме и много успехи също така. Надявам се и 23-та следваща да е успешна за нас. Медали от световни купи бяха взети, от Олимпийския фестивал имаше медали. Така че, пак казвам, беше успешна за нас и ние гледаме напред, 23-та да е още по-успешна. Какво успяхте да постигнете през тази година и какво не успяхте? Успяхме първото, което е така много радостно за мен като президент на федерацията, че имаме много, много състезатели, картотикирани, които състезават. Близо 1000 състезател, никога сме нямали толкова много деца да се състезават. Това е наистина много радостно. Проведахме световна купа по паркур. Това е новата дисциплина в гимнастика. Световна купа по спортна гимнастика. Така че следващата година пак ни предстоят, спечелихме отново организирането на двете световни купи и радостното е, че спечелихме и конгреса на Европейската федерация да го провеждаме следващата година в София. Валентина Георгиева постигна голям успех, след като триумфира с златен медал на прескок на Световната купа по спортна гимнастика в Осиек, Хърватия. А на Европейското първенство в Мюнхен българката се класира за финала на прескок. Възпитаничката на Филип Янев не успя да стигне до медалите, след като контузи тежко коляното и в последствие бе оперирана. Каква е вашата оценка за състезателите ни по спортна гимнастика през тази година? Моята оценка е, пак казвам, аз съм радостен наистина, че така се представихме много добре тази година. За съжаление имахме контузия от двама състезатели и то на една от най-добрите ни спортна гимнастика при жените Валентина Георгиева претърпя контузия на Европейското първенство на финала на прескок. Направена е операция, в момента се възстановява и се надявам наистина другата година пак да е да се бори за квота за Олимпиадата. Може да кажем, че имаше един така фурор в женската спортна гимнастика тази година. Да, това е Валентина Георгиева. Тя стана на световна купа медалистка. На други световни купи тя беше и на финал. На Европейското първенство беше на финал. Наистина това момиче има огромен потенциал и се надявам искрено да й се възстанови коляното напълно и наистина да ходи да печели медали. Какво се случва с другите ни състезатели? Какво ще очаквате от тях през идващата 2023? Другата година предстоят отново много състезания. Има световно първенство за юноши и девойки. Ние ще участваме с отбор при юношите. И заявката ни е доста сериозна, тъй като младежите ни са много добри, така наистина са супер, мога да кажа. Някои от младежите вече минават и при мъжете, ще попълнат отбора на мъжете. Ще имаме европейско първенство за мъже. Там ще се борим да се класираме за световното първенство с отбор и дай Боже квота за Олимпиадата.
Ами искам да пожелая първото, което е всички да са много здрави. Защото това е най-важното не само в нашия спорт, това е най-важното. Много-много здрави да са щастливи и ние като ръководители ще направим всичко възможно те да се чувстват прекрасно следващата година за напред. След новините очаквайте. Филмът «Майка» тръгва на турне. Гай Ричи и Джейсън Стейтън в най-шеметната си колаборация до момента – операция «Форчън» – «Троянски кон». А актьорът Джереми Ренър вече е в стабилно състояние след инцидента с Негорин. Тези и още новини в рубриката «Шоу Бизнес» – Сива Кунчева. Парите ни през 2023-та – инфлацията, еврото, Шенген. Говорим с експерти за перспективите. Над 3000 са делата за домашно насилие годишно, но половината се прекратяват. Обсъждаме причините и възможните решения.